първа точка в дневния ред за днес да бъде изслушване на бригаден генерал Венев, който е директор на служба военно разузнаване във връзка с изключително големият и мощен скандал, който се разгоря заради опита на лицето Атанас Атанасов да вербува хора от службата, които да работят в негова полза. Излезе доклад, който не е секретен, който е изпратен до президента, министър-председателя, заместник министър-председателя, председателя на Народното събрание, председателя на Комисията по отбрана и до Комисията за контрол на службите за сигурност, която в момента не работи, защото на практика не е избран неин състав, в който са посочени двата доклада на служителите на военното разузнаване, които са били вербувани или по-скоро има опит да бъдат вербувани. Има неща, заради които лицето Атанасов не просто не трябва да бъде в тази зала, а трябва веднага моментално да бъде арестуван. И ние го заявихме вече веднъж. Но понеже България няма реално действаща нито съдебна система, нито каквато и да било система за сигурност, той в момента продължава да стои и на всичкото отгоре вероятно ще бъде и кандидат за народен представител. Аз ще прочета обаче нещо, което ние щяхме да зададем като въпрос към генерал Венев, което очевидно няма да се случи, защото видяхме, че подкрепата, която получават ППДБ от своите коалиционни партньори ГЕРБ ДПС, продължава да е на лице. Независимо от това, което говорят и независимо от това, което в момента правят на повърхността, под повърхността очевидно вече вървят разговори за съставяне на бъдещо правителство, в което отново да направят тази сглобка, само че този път вече от неформална да стане формална коалиция. Един от вербуваните, или по-скоро от пробваните да бъде вербуван, казва така. В конкретния случай със служба военно разузнаване, понеже не може да бъде отстранен директорът, това казва вербовчикът, генерал Атанасов е изявил претенции да има свой човек сред заместник директорите, независимо от останалите му политически партньори. И сега още едно интересно нещо. Вече са задействани процедурите и по другите служби. Тук не става въпрос само единствено за служба военно разузнаване. Тук става въпрос и за ДАНС и за ДАР. Ние към настоящи... Ами, това казва служителят на военно разузнаване. Не го казвам аз. Кой го изготвил този доклад? Този доклад е изготвен от генерал Венев. Тоест, лицето Атанасов, първо, да отбележим, иска да има свой човек в службите, не човек на държавата. Не човек дори на партията, подчертано е, независимо от останалите му политически партньори, включително и в неговата формация, ППДБ, включително и в собствената му партия, ДСБ. Припомням, че имаше такава партия, тя още съществува на теория. Но същите процедури са задействани в другите служби. Там за сега все още нямаме яснота. Може би такива доклади все още не са изпращани. Този скандал излезе на повърхността. Големият въпрос е, България на кого точно принадлежи? На своя народ или на лица като Атанас Атанасов, които искат да имат свой човек? Разбирате ли за какво говорим? Говорим за пълен разпад на държавността, говорим за ситуация, в която един човек, макар и разбира се в пародийния образ на Атанас Атанасов, иска да има свои хора навсякъде. Лично отговорни нему, не на партията, не на държавата, отговорни пред него. Това е пробив в националната сигурност, това е държавна измяна. Още веднъж призоваваме този човек моментално да бъде арестуван, прибран за трешетките, където има място, съден, осъден и вкаран в затвора. А не да стои в парламента, не да се явява на парламентарни избори. Господин Костадинов, ако позволите въпроси по друга важна тема, притеснени ли сте за финансовото състояние на държавата? Разбира се, че сме притеснени. С оглед на това, което вчера изнесе новия финансов министър. Разбира се, че сме притеснени, защото ние това нещо го говорим от 10 месеца насам. Помните, че последният случай, когато го коментирахме, беше в предишното народно събрание, когато министър на финансите беше същата тази Людмила Петкова. Тя тогава заяви, че има огромен дефицит, който Асен Василев отрече. Каза, че като стане той министър на финансите, този дефицит няма да е повече от 3%. Изпълни си думата, но разбира се на цената на огромни бюджетни ограничения, затягане на коланите, забавяне на разплащания в размер на близо 4 милиарда, както поне се твърди, което е в размер на около 5,5% от брутния вътрешен от бюджета на държавата, което означава, че в случая, в който дойде следващото правителство и то си има текущи разходи, когато му се наложи да плаща и забавените, то или ще трябва да тегли огромни заеми, или просто ще трябва да обяви невъзможно да изплаща заемите, а може би дори да тръгне процедура по фалит на държавата, което е престъпление сериозно. Всичко това беше направено от страна на Асен Василев с идеята да се изпълни неговия фетиш, 3% дефицит, с натиск, разбира се, към НСИ, което видяхме, че и Евростат потвърдиха за фалшификация на данните за инфлацията, за да може да получим
покана за членство в еврозоната и добър конвергентен доклад за юни месец. Това няма да стане обаче, поне към настоящия момент. За да може обаче да постигне тези свои цели, Асен Василев рискува цялата финансова система на българската държава, което е друго сериозно престъпление. Случай обаче парите са изкарчени, не са задържани. Снимки на Мартини Стефан Димитрови с Бойко Рашко, Живко Коцев и вероятно снимката с едно куче и ни пачки. Вижте, аз имам един въпрос. Някой от вас вижда ли друга разлика между ГЕРБ ДПС и ППДБ освен името? Ние от Възраждане не. Благодаря.